Здравейте, уважаеми зрители! Честита 2021 година от целия екип на Отблизо. Едно време си пожелавахме новата година да е по-вълнуваща, непредвидима, осеяна с изненади и всякакви подобни неща. Сега обаче ние ви пожелаваме точно обратното. Нека 2021 да е малко по-нормална и по-спокойна в сравнение с изминалата. Няма как да не ви пожелаем и класическото да сте живи и здрави, защото може би днес го оценяваме повече от всякога. И може би повече от всякога имаме нуждата да ни заливат позитивни новини и хора за пример. Днес, както винаги, сме поканили само такива с надеждата, че каквито гости ти дойдат, такава ще бъде цялата година. Та поговорка аз съм си измислила. Предлагам и вие да ги поканите през екраните в дома си в следващия час. Няма да съжалявате. Вижте какво ви очаква в предаването днес. Днес в предаването ще видите Даян Янков, който помага на децата да открият твореца в себе си чрез концерти, работилници и гейминг турнири. За мисията да обикаля България и да учи хората как се присаждат дървета. Отблизо Христо Иванов, ашламинаторът. Той води напълно безплатни курсове и учи чужденци от 20 държави на български език и култура. Вижте студентът полиглот Александър Димитров. Самоукият скулптор Чудомир Драгнев за металът като изразно средство и стимпънк изкуството в България. Уважаеми зрители, следващият ми гост бе номиниран за будител на годината за 2020. И като ви го кажа това, трябва веднага да ви става ясно, че ще говорим за човек, който е свършил много за обществото, без да иска нещо в замяна. Преди 6 години той създава фондация Тротуара, където събира тинейджери, за да им покаже, че изкачването на върхове е възможно, че животът ти дава много, когато му дадеш от себе си, и че всеки един човек на тази земя има талант, който само се нуждае от вдъхновение, за да се разгърне. И те го слушат. Който има тинейджър дома, знае колко трудно е понякога това. Как можем да накараме подрастващите да разгърнат най-правилно потенциала си, ще говорим с основателя на фондация Тротуара, Даян Янков. Здравей, Даяне! Честита нова година! Честита! Да ти е успешна на теб и на фондацията. Разкажи ми сега, защо тротуара? Защото като център на тротуара сте равни всички или какво? Еми, сядането на тротуара е първата част. Спомена ми е как чакам трамвай номер 9, за да отида на училище, седна на тротуара и слушам музика. Иначе тротуара е мястото, където всички се срещаме, разминаваме, запознаваме, разделяме. Изобщо това е така там, където е обществото. И всъщност това е основната идея за тимето. Основната идея. Преди 6 години започваш работата си основно с тинейджери, нали така? Да. Преди 6 години не работехме толкова много. Все още откривахме пътищата и начините, по които да случат нашите дейности. Първи ни проект беше и документален филм за българската музика. Много готин така, с премиера, с концерт го комбинирахме. И оттам нататък изкуството така се оказа като пътя и метода и средството, с което да работим с децата. С колко човека започнахте и колко човека има сега след 6 години в тротуара, с които работите? Екипа винаги е бил малък, компактен, но много вдъхновен. Любо, мой съученик от гимназията, той до ден днешен е в управата. Нели, по-късно много други хора са минали така помагайки, дали като доброволци, дали като активна част. Така. Разбирам, какво правите точно там? Вашата основна идея е да насърчите от тинейджерите техните културни ценности, тяхното творчество и прочие. Как постигате всичко това? Главното нещо, което се опитваме да направим, е да ги събудим, да ги накараме да са активни и да искат да правят нещо. Сега един тинейджер, да го накараш да иска да прави нещо, не е най-лесната на света. Да, за това го казах в анонса. Да. Определено, обаче има начини, като главният начин е на първо място да ги слушаш. На второ място да знаеш и да разбираш постоянно от какво те се интересуват, какво е интересно на тях. Оттам нататък, когато те видят, че всъщност тебе те е грижа за тях, започват и гласуват малко по малко доверие. Доверието също не е много лесно да се спечели. Но в един такъв момент, когато човек си отвори съзнанието и мозъка се отключи към новото, тогава вече става наистина лесно и ужасно приятно, ползотворно, продуктивно, ефективно и така нататък. Не, много е сложно да работиш с тинейджери. Аз си спомням, аз нямам тинейджер вкъщи, но си спомням моите тинейджерски години, как нищо не си споделях с никой над моята възраст. Да. Абсолютно. Кажи ми ти такива методи, хитринки. Хората, които ни гледат, много биха се зарадвали според мен, ако им дадеш някакво ноу-хау. Затваряте си устата и затваряте ушите. И започвате да слушате. Това е. Това е единственият ефективен метод. Съответно, след това, когато получите вече информация, с която да работите, например, от какво се интересува вашето дете или какво го вълнува,
опитайте се да разберете повече. Нали? Не казвам, че трябва да почнете да гледате всички ютубъри, които го вълнуват, или да играете на League of Legends. Но има много неща, с които всъщност може да сте съпричастни към това нещо, и другото, имайте търпение. А какви са инициативите, които вие организирате, които всъщност завличат тинейджерите в тях? Всъщност най-увличащото нещо е когато за тях, когато им гласуваме доверие. Независимо дали ще е гейминг турнир, дали ще е фестивал, концерт, дали ще записи на музика, дали ще е някаква доброволческа дейност, когато им гласуваш доверие, когато им дадеш задачи, от които задачи зависи нещо да се случи или не, тогава всъщност откриваш колко много мога да разчиташ на децата. А какво случва на тези гейминг турнири всъщност? Не е ли идеята да ги изкараш малко извън тази виртуална среда, тези тинейджери? Гейминг турнирите са нещо много интересно всъщност. Ето нещо, като възрастите могат да се замислят, защото ето сега приключи гейминг турнира ни, който е с награден фонд от 3000 лева, осигурен спонсор, хич не е малко. И всъщност този гейминг турнир е много-много далеч от просто игране на някаква игра. В него има над 15 човека екип, организатори, постоянна комуникация, задачи, менеджмент на задачите, стримове, два пъти седмично. В началото на турнира имахме стримове по 8 часа всеки ден, което седят зад стрима, седи един екип от тинейджери, които всъщност го правят възможен. Дискорд сървъри, изобщо. А за самите играчи пък, от друга страна, това са тренировки, това е отборна игра, защото отборите са по 5 човека, ти трябва да се разбираш с отбора си, да имате стратегия, стратегическо мислене, трябва да следиш другите. Това си просто един много-много истински спорт, който, за разлика от другите спортове, развива до голяма степен мозъка, комбинативното мислене и така, които са много полезни умения, да, нали, в днешни времена. Особено ако ще се развива дигитална среда, което да, е... Да, и не само, и не само. Да. А от скейт турнирите и скейт парковете, какво научават тинейджерите при вас? Значи, активният начин на живот е нещо много хубаво за всеки един от нас. Голяма част децата обичат да са навънка, дори и в студеното време. Търсят варианти да се изразят. Скейт културата е нещо много важно в всеки един голям град. Това, което знам аз, например, в чужбина, в Англия, в... знам, че има огромни скейт паркови места, където се създават условия да се събират всички скейтери, хиксари и изобщо хора, които занимават с такива неща. И те са един вид като място, което е... Това е един от начините, по който, например, в Лондон се борят срещу употребата на наркотици от тинейджерите. Да. Защото когато те имат всички условия да правят това, което обичат, те малко по малко спират да мислят за лошите неща, които всъщност не са им нужни. Те създават тяхна си общност, да, където да процъфтяват. Разбирам. И всичко това е безплатно за децата, така ли? Да, главният принцип в тротуара, в трапа, както се казва нашето място, е всичко да е безплатно, като... за да е безплатно, ти трябва да си активна част от дейностите. Ага. Не може просто да се вясваше така веднъж месец. Може, но рано или късно ще стане неудобно, защото всеки върши нещо. Да. Добре, разкажи ми сега. До тук всичко звучи много тин, много готино, фриволно, гейминг, скейт и така нататък. Обаче всъщност има доста строги правила в тротуара, в трапа. Да, правилата са... Правилата всъщност не бяхме ни инициаторите да има правила. Децата сами си измислиха правилата. Правилата са на първо място без никакъв алкохол и наркотици. На трето място е агресията и лошото поведение към другите. Трябва да уважаваш всеки един, независимо каква музика слуша, на колко години е, в кое училище учи, колко пари има и така. Друго много важно правило е да си помагаме, нали, да сме заедно на общност. Друго правило е да се грижим за трапа, да го развиваме, да сме активни. Като тези всички дейности ги стимулираме с точки за членски карти. Имаме си членски карти, които така ти дават различни привилегии в магазини и при нас, да ползваш безплатно всичките услуги на мястото и така. Това би много готино всъщност, че те сами са си измислили правилата. Инициираха го и ти го подкрепи това нещо. Да, да. Инициативата не беше изцяло от тях, но все пак, нали... А каква обратна връзка ти дават родителите на тези тинейджери? Предполагам, ти си в пряк контакт с тях. С една част от родителите съм в контакт. За съжаление, голяма част от другите родители не се интересуват къде ходят децата им и какво правят децата им. Аз много пъти съм си говорил с тези деца и им казвам, добре, да доведете родителите, свържете ме. Да, на родителска среща направете, както в училище. Е, сигурно полезно. Но
има една част от родителите, които всъщност не искат да се занимават активно. Дали защото не могат, дали защото нямат време, дали защото не са прочели достатъчно какво правим. Но има една такава част и аз бих призовал родителите повече се интересуват това какво случва с децата им. Разбира естествено, се. То не е толкова лесно. Те децата не казват. Да, никой не казва, да. И крият и лъжат, нали, децата пък ги призовавам да не лъжат, защото и това е важно. Но всъщност цялата комуникация деца-родители трябва със сигурност да се работи поне и от двете страни. Да. Абе, достатъчно според мен родителите да си спомнят малко те какви са били като тинеджери, защото всички сме лъгали, но те понякога го забравят това нещо. Кой не е бягал от вкъщи малко да се срещне с гаджет, да отиде на дискотека или каквото и да било. Добре, все пак тези, които се вълнуват живо от децата, каква обратна връзка ти дават? Голяма част от тях помагат активно в нашите дейности, включват се и като доброволци, по друг начин като дарители, с контакти, с техника, ако щеш, нали, за концертите, които правим. Друга част от тях са водили даже разни инициативи. Примерно имаше една майка, която дойде и разказва, например, за разделното събиране на отпадъци, за рециклирането на пластмаса, такива неща. Всъщност подкрепят и помагат, за което аз съм много щастлив и много бих искал да се развива още повече тая комуникация с родителите. Въобще насърчавате всякакъв тип добродетели, от свиране на барабани до разделно хвърляне на боклука. Абсолютно, да, но в крайна сметка главната цел е децата да са активни и да си отключат съзнанието към нещата, които се случат около тях. Да. Номинацията за будител на годината за 2020 година по някакъв начин доведе ли още хора при вас? Това доведе ли до някаква гласност? Да, да, определено. Наистина беше страхотно. Много благодаря на Ива Дочинова и изобщо на целия екип, който го организира това нещо. Беше страхотно преживяване за мене, за хората около нас. Всички са супер горди с това, което се случва. Да. И реално точно това, че всеки е бил активен, всеки се чувства част от цялото това нещо. Аз никъде не казвам, че аз съм будител на годината. Ние всички, цялата организация е всъщност будител на годината. Да. Предполагам, така едно потупване по рамото на тинейджерите ми дошло да сте добре. Сигурно, да. А сега в COVID какво се случва? Вие скейт сигурно не може да карате в момента, да. Не може да правите концерти и това по някакъв начин ограбва ли ги, натъжава ли ги? Много е, много голям проблем е и наистина много тежко го приемаме всички. Не само това, че не може да извършваме дейности, но на самите деца психологически им действа много зле, защото те искат да си комуникират, да общуват, да правят всичките неща, които са свикнали. А още повече сега навънка е студено и не могат да се събират и по парковете и да излизат навънка. Просто наистина от психологическа гледна точка е много-много зле. Да. Предполагам, поне гейминга е възможен. Гейминга е едно от нещата, които наистина някакси обаче не всеки играе на компютърни игри. То това е, че тези, които свирят, например, ние сега сме затворили врати, нали, спазваме мерките, но примерно репетиции не могат да се случат дистанционно. Трябва да се събереш с групата и да свириш. Няма как. Да. Абсолютно няма как. Понеже те попитах дали номинацията за будител на годината за 2020 ви повлия положително, няма как и да не те попитам, понеже вие сте фондация, която главно се издържа от дарения. Разследването за Help Karma, всъщност, как ви повлия? Ти не взимаш 20 000 на месец, нали? Уточним това нещо. Определено не взимам. Много зле. Просто това е такъв случай, който... Не знам доколко хората са запознати колко е трудно да правиш благотворителност в България. Да. Ужасно е трудно. Събирането на дарения е ужасно трудно. Намирането на спонсори е ужасно трудно. Наистина, повярвайте ми, много е много трудно. И на всичкото това отгоре в момента се случва тая, бих казал, простотия, защото е страшна простотия. Но в крайна сметка не се отказваме, мъчим се, борим се, ще продължим да се стараем да доказваме, да сме прозрачни, да показваме какво правим. Да. Няма как. Преглъщаме и продължаваме напред. Още по-трудно ще става заради такива неща, но какво да правим? Аз съм сигурна, че добрите примери ще изплуват над всичко, въпреки ситуацията, която няма как да наистина да не ви е... И благодаря на медии като вашите, които показвате добрите примери, а не лошите съответно. И фокусът е върху добрите неща, които се случват. Разбира се. Да. За 2021 какво си пожелаваш да постигне вашата фундация и за вашите цели? Първо да си пожелавам да се приключи този вирус, защото не виждам бъдещето. Вече се мрази много. Това, което си пожелавам е да увеличим към общността, така да го кажем. За 2019 година имаме над 60 събития. Пожелавам за 2021 да са 100, поне. Да запишем много нови албуми в студиото,
още гейминг турнири да се случват, мероприятия на открито, за всички тия дейности да ги увеличим, да включим още повече деца активно, да организират тези неща, по-добра комуникация с родителите, да увеличим общуването с учители, с учители, директори, различни училища. Всъщност цялата тази комуникация е много важна част от това, което правим. Разбира се. Да. Много ти благодаря, че ни гостува днес в предаването. Добрите примери наистина са много важни за нас. Да. То цялото ни предаване се крепи на тях. Да, да. Така че пожелавам ви много успех въпреки COVID ситуацията, защото наистина са много полезни на много тинейджери. А ние, уважаеми зрители, продължаваме с предаването напред. Уважаеми зрители, следващият ми гост е по-известен с прозвищата си. Наричат го инструкторът по природа и, забележете, ашламинаторът. Нали, като терминаторът, ама на ашладисването, ако не е ясно, нали? Той обиколил цяла България и е обучил хиляди хора как да ашладисват. Тоест, да спасяват дръвчета, които вече не дават плод. Защото най-лесно е да посегнеш към брадвата, но по-трудно е да се погрижиш да върнеш живота в дървото. Според него, когато растението израства, израства и човекът, който се занимава с него. Но стига толкова интродукция, при мен е Христо Иванов, ашламинаторът. И ти ли си го измисли този прякор? Ами една приятелка. Ашламинаторът. Да. И много ти лепи. Здравей, честита нова година. Честита. Първо да ти на пожелая теб. Всичко най-хубаво. Много дръвчета в България да спасиш. Благодаря. Макар че това няма нужда да ти го пожелавам. Ти както си се засилил, всичко благодаря, ще бъде много, както да, но на всички годината да бъде прекрасна, щастлива, здрава. Така, нека обясним първо на онези хора, които потенциално може би все пак не знаят какво е това ашладисване. Ами, понеже има няколко думи по темата, тази като звучна съм я избрал и недвусмислена също, а другите термини са присаждане. Същото важи и за присаждане на органи, всъщност и корена, и смисъла един и същ, където се присаждат органи на хора. Така че думата е присаждане по-научному, също други, по различни краища на България се използва, облагородяване и калемене дори някъде се нарича дейността. А пък най-недвусмислено е ашладисване и затова съм я избрал нея и по-звучна. Ашладисване. Значи да присадиш едно дръвченце, като да му присадиш орган, нали, една клонка към дръвченце. Да, в случая смисълът на тази дейност е от хубаво плододаващо или харесано от нас дърво. Има и паркови украсни дървета, които се ашладисват. Много хора не знаят, разхождайки се в парка, че едни дървета са супер интересни корони, почти винаги са ашладисани. Тези плачещите форми, тези сферичните форми на дърветата обикновено също са с калемче. И много хора не го знаят. Та взема се от такъв определен сорт с хубав плод или красив и се слага клонка с пъпки на нея, се слага на едно дърво подложка по определен начин, който аз показвам. Има го и в книгите по овощарство. Да. И ашладисване. Да, и по този начин от дървченце, което не дава плод, присаждаме и то започва да дава плод, да, евентуално. Да, основното е много хора не знаят. Нали, мислят си, че би станало всичко на всичко. Няма такова нещо. Трябва да са близки родственици. Както на човек не можем да присъдиме орган от птица, по същия начин дърветата трябва да са близки родственици. Има си ботаника за тая тема. Човек трябва да се зачете, трябва да се заинтересува. Дори една слива не става на ябълка, защото сливите са прунус, нали, латинското наименование на рода. Ябълките са малус и просто човек трябва да се зачете, да се заинтересува, да, за да стигне до същината на нещата. Не става всичко на всичко, трябва да са близки родственици. Това, което мен ме впечатли при теб, е не толкова самото ашладисване, а факта, че ти абсолютно безплатно учиш хора от цяла България, въобще всеки, който прояви интерес, да вършат това нещо и по този начин спасявате адски много природа. Да. Как започна това нещо? Еми, това нещо започна като бях ей такъв, както повече неща в живота. Просто баща ми се занимаваше с тази дейност. И аз като съм бил е такъв, съм видял в градината негова дейност и негови резултати. Видял съм как 5 стъбла се събират в една обща корона, за да бъде интересно. Беше направил едно интересно дърво в градината, където 5 корена храниха нагоре една корона. И всичко това няма как да не се запечата. Т.е. аз го имам и като пример от родител. Ти казваш, един след мен е да остане научен, свършил съм си работата. И от днешна гледна точка чувстваш ли, че си свършил работата? И колко човека научи на шладисване? Ами, тя работа край няма, както се казва.
и мързеливите и трудолюбивите използват тая дума, този термин, тая поговорка, но аз се използвам в смисъл, че винаги има и още какво да се направи. Да. Така че в никой случай, иначе всеки един щастлив, успешен, а те са вече много, всеки един успешен, щастлив, мен ме изпълва от всякъде и аз съм щастлив като за първи път. Така се получава. Само като ми прати някой, нали сега чрез тия комуникации съвременните, само като ми прати някой на съобщение, една снимка, неговия резултат, и когато съм го видял за първи път и съм го видял, че да кажем елементарното не познава слива от ябълка, които съм донесъл, той не ги разпознава, той е пълен лайк. Аз съм супер щастлив, че успявам пълни лайци да ги вкарам в тази задълбочена дейност и да имат успехи. Той, ние сме такива в студиото, до един не съм само аз, признайте си всички. Така че какви клонки си ни донесъл ти? Ми да, някакви основни неща съм донесъл, ябълка и джанка, като дори аз на моите обучения имам разпознаване на плодните дървета в повечето случаи. Някои пъти горски разглеждаме, но основно плодните, защото предимно целта е човек да достигне до плодовете на своя труд, така че предимно плодни дървета. Да. Та ябълка им показвам, джанка им показвам, които са някакви масови в нашите ширини. България, между другото, изключително, тя е нещо като овощна градина, цялата държава от столетия и хилядолетия по наши ширини са се разпространявали тези дървета от нашите деди и всъщност ние приемаме. Изключително важно е да кажа, че тази дейност не я измислих аз, нито пък учените я измислиха. Тази дейност се е появила от незапомнени времена, когато първият разумен човек е забелязал, че два триещи се клона в гората изкърцащи, след това като се оголи кората двустранно на двата клона от триенето и застанат, с времето се срастват. И нашите, най-вероятно, нашите пра-пра-пра родители са забелязали, че природата го прави това нещо. И това нещо го показвам и го обяснявам на всеки човек, който се опита да му хрумне, че това е неприродна дейност. Напротив, масово в гората, човек, който живее в гората, покрай растителност, дори и в овощни градини се случва, къде са изоставени, клоните от триене се самосрастват. Тоест, това природата го е показала на хората, че тази дейност е осъществима. И първите опити на хората, нали, тук съм донесъл изключително остро, прецизно нощче и така насетне, първите опити на хората няма никаква необходимост да имат прецизен инструмент, защото те са копирали природата. Те са видяли, че кората се сваля, защото са били наблюдателни. И те с един камък или с нокът са сваляли. Нокътът също е инструмент. Много хора на днешно време не знаят, че ноктите, зъбите, те са нашите примитивни инструменти, с които първо се отбраняваме, после започваме да боравиме и да действаме някакви неща. Така че не, даже за тая дейност не е необходим прецизен инструмент. Да. За мен е много важно в моите обучения да насоча хората не просто да знаят още едно нещо, както да кажем, предната седмица бяха на курс по менеджмент, тая седмица са на курс по шладисване, следващата седмица, да кажем, са на курс по готварство. Обаче, ако те не го приложат, едно от тези дейности, ако те не я приложат, те са ходили за така наречената обща култура, дето няма никакъв смисъл от нея. Реално, истинската адекватна култура е ти нещо да хванеш, да пипнеш, да създадеш. Това е независимо в коя сфера. Е така. Кои са най-честите грешки, които хората допускат, когато шладисват? Ами първата грешка да не започнат. Значи това е фатална грешка. Просто. По-голяма грешка от това аз абсолютно не мога да се сетя да не започнеш. Защо? Защото това е една съзидателна дейност. При нея надива подложка, която може да е трънлива, бодлива. Много хора наричат трънливи, бодливи дървета, защото дивите първообрази на нашите овощни видове, всичките почти са със тръни. И джанката е със тръни, дивата круша е със зловещ трън. На нея се слага културна круша, която може да бъде толкова голяма, сладка, сочна и така насетне. Тъй, че с тази дейност ти успяваш да впрегнеш дивотата, проклетията образно на дивото, ти успяваш да я впрегнеш в нещо културно, да дава хубави плодове. От това по-хубаво не знам. Да. А какви са твоите наблюдения, когато идват твои ученици на курсовете ти? Българина уважава ли природните ни дадености, които се наче толкова много? Даже много. Даже много. Защо? Защото, за да си в досег с природата, за да си близо до природата, много е важно, като си бил мъничък, както вече казах, когато си бил много дребен, дребосъченце, в каква установка и какво си виждал. На моите обучения има много градски хора и мъже, и жени. Между другото, жени страхотно се справят
И аз те гледам с красивите ногти и искам да ти кажа, че на моите обучения пристигат много по-зловещи мацки от тебе, със ей такива, нали, ногтища, и те успяват също да се справят, така че дори това не е пречка. Та мисълта ми е, на моите обучения имам много сериозни наблюдения, защото всяка година правя на 20 различни места из България в ранна пролет такива обучения. И вече съм организирал за последните няколко години сериозни наблюдения. И наблюденията ми са ни следните. Който от моите курсисти има афинитет към природата, просто някакси тръпка му е, имала един дядо или една баба, която едно или две лета дори само говоря. Аз наистина говоря за напълно градски деца, които целият им живот смислен е минал в града. И като деца, апартаментни деца. Те не разпознават, както казвам, на село на хората им е смешно, че не могат хората да разпознаят круша от върба. Обаче, факт, на днешно време хората не могат да ги разпознаят. Такива хора, които са израсли в града, далече от нещата, не могат да разпознаят такива на пръв поглед елементарни неща. И какво се случва? Понеже той като древен дребосък е имал досег с някой дядо и с някоя баба, в него е засадено едно древно семенце. Това дори може да е станало само за едно лято. И аз затова казвам на всички хора, които имат деца, да правят всичко възможно, докато са ей такива мънички, да ги насочват нещо природно. Покрай баба, покрай дядо, покрай вила. Нека да им дадат възможност да обиколят. За пример, на днешно време има една много лоша тенденция. Родителите да не разрешават на децата си да посегнат и нещо дори да повредят, да се борят. Ако едно детенце, като малко, не му се позволи да кърши клони, нали? Това е грубо обидно, даже много хора казват дърветата ги боли. Ако на едно детенце не му се даде да извърши такъв грях като малко, то не може да осъзнае какво представлява този грях. Докато, когато го осъществява този грях като мъничко, то вижда резултатите от своите действия след това, че дървото ще му остане една рана, че тя трудно ще зарасне, но тези неща то ги вижда на база на своята дейност. И мисълта ми е, че на днешно време е ужасна грешка родители и прародители да не разрешават на децата си дейност, която е проучвателска и следователска, но в следващия момент ги подготвя за големия живот, когато ще бъдат големи хора. И отваря съзнанието им повече. Абсолютно. Така че моят апел е това, е честита нова година. Позволявайте на деца и внуци да правят бели. За вас е ужасно, но имайте предвид, че за тях е прекрасно и ще тръгнат чудесно в живота. Сигурно съм, че интереса към всичко това, което ти правиш, само ще расте от тук нататък, но нека кажем на хората, които днес ще гледат това интервю с теб и ще искат да се запишат на твоите курсове, къде могат да те намерят, как могат да те потърсят. Ами платформите ми, иначе обученията ми са предимно живи, т.е. изнесени из България някъде на терен. Платформите ми в Facebook групата се казва Ашвадисване създай природа. И също така имам в YouTube платформа Христо Ашваминатор, инструктор по природа. Така съм я нарекал. Да е по-интересно, защото все пак насочвам хората и към други природни неща. Например, да правят къщички за птици и то такива къщички за птици, които да бъдат посетени адекватно от птиците и вътре да си отгледат малките, а не просто да сложиш една червена къщичка за украса, нали? Или да, точно като една коледна украса, да закачиш една жестока къщичка с всякакви цветове, буи, дори може лампички да изложиш, обаче вътре като не влезе нито една птичка, край. Безсмислено. Така че аз насочвам хората и към такива неща да правят за животинките. Страшно ти благодаря за това гостуване днес при нас. Наистина се надявам много хора, след като те видят и при нас, да се запишат на твоите курсове, защото те са полезни и за тях, и за природата. Да. А сега, уважаеми зрители, човек и сладко-сладко да си говори, идва време за реклами. Но след това имам още много интересни гости. Вижте как продължаваме след рекламите. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. Той води напълно безплатни курсове и учи чужденци от 20 държави на български език и култура. Вижте студентът полиглот Александър Димитров. Самоукият скулптор Чудомир Драгнев за металът като изразно средство и стимпънк изкуството в България.
Уважаеми зрители, сега ще ви срещнем с едно много будно момче. Той толкова се гордее с това, че е българин, че един ден решава да даде своя дан в това езикът и културата ни да достигнат всяко кътче на света. И така започва да обучава чужденци на български език. Но не само. Разказва им за нашата история, обичаи и дори ги учи как да готвят нашите гозби. Всичко това прави напълно безплатно и онлайн. И вече има над 50 курсисти от 20 различни държави. А ако не сте чували как перуанец говори български, ето да чуете. Виждали ли сте южноамериканец, който говори и учи български? Е? Няма невъзможни неща. Здравейте, казвам се Мариано. Аз съм от Перу. На 25 години сам. Харесва ми да уча нови езици и сега благодарение на Алекс уча български. Обичам баница и искам да посетя България скоро. Мерси. Айде. Чао. Уважаеми зрители, при мен вече е Александър Димитров, който е студент полиглот, екскурзовод и учител-доброволец. Още нещо? Ами, не знам всъщност. Разкажи ми сега за този първосладур, който видяхме, перуанец, който ти лично си научил да говори български. Да, ми, Мариано, той е един от най-активните ми курсисти. Роден е в Лима, Перу. Там учи до 12-ти клас, след това заминава в САЩ за висшето си образование, като с него се запознахме също с миналата година в София, понеже той беше един от моите туристи в София, така че му показах основните забележителности в София. И всъщност след това продължихме да поддържаме контакт с него и му споделих наскоро, че започвам този курс. И той веднага се отзова и каза, че иска да участва, защото би искал отново да дойде в България и всъщност така стана, че е много мотивиран да научи български език. Да, т.е. той си живее в Перу или въобще отвъд Атлантическия океан, обаче има жив интерес това да научи български език. Ами да, би искал да научи, да. Защото е така, нали, в Лима с българи. Много ще му е полезно. Но много се радвам, че имам толкова интересен. Имаш вече над 50 курсисти от 20 различни държави. Това е много сериозна бройка. Ти въобще как намираш време да ги учиш? Ами провеждаме уроците с две групи, веднъж в седмично. Едната група е в събота, другата в неделя. И понеже има много хора от много различни държави, от много различни часови зони, просто правим едната група вечерта, а другата сутринта, за да може да е удобно на всеки един от курсистите да си избере една от двете групи. А теб как те осени тази идея? Кога ти светна крушката, че можеш да направиш това за България? Всъщност защо го правиш за България, предполагам, нали? Ами да, просто имам интерес от това да мотивирам хората да научат български език. Кога ми хрумна? През октомври месец. Просто си говорихме онлайн с една група от приятели и просто ми реши ми хрумна да ги попитам дали биха искали да научат нещо на български. И те ми казаха да, и аз им казах добре, ако си тогава да си говорим среща, да ви науча на някои основни думи. И след това те препоръчаха на приятели, аз също споделих на мои приятели и така всъщност се събраха толкова много хора. Прераснаха нещата. Ти да. Строк учител ли си? Двойки пишеш ли? Не. По-скоро се опитвам така да направя една приятна атмосфера, да е забавно, да пускам шегички и да им е приятно на всички, а не да, другарски, а не да ги стресирам. Другарски гледаш на нещата. Да. Разбирам, кои са нещата, които най-много затрудняват един, примерно, латиноамериканец в български език? Ами на първо място това са някои от нашите букви, като Ж, Ц, Ч, Ш, понеже не съществуват в много от езиците, но веднъж като се научат да произнасят тези букви, не мисля, че е чак толкова трудно произношението на думите. Аз още не съм се научила. Мира първия път, като дойдох на интервю при нея, веднага ме прати на логопед да се науча да казвам Ж, Ч и Ш. Така че разбирам техния стрес, честно казано. А към какво най-много проявяват интерес? Защото ти говориш за българската култура с чужденците. Да, ми във всеки час първоначално започваме с езиковата част и завършваме с културна част. Като всъщност в културната част няма строго определена програма, а това, което правим е, аз им изпращам анкета на моите курсисти и те според това, коя е тема е на първо място, всъщност коментираме тази тема в следващия ни урок. Така че неща, които коментирахме са, например, Баба Марта, Кукерския фестивал, българска кухня също. Да. И така нататък. Така че доста теми свързани с нашата култура. Баницата винаги заема много главно място в интересите на всички чужденци, съм забелязала. Колкото чужденеца ни гостували тук в отблизо, всички казват, че много обичат баница. А ти си ги учил и баница да правят, нали така? Ами да правят не, но съм им споменавал как се прави, но всъщност не съм им го показал. Но да, баницата със сигурност е така номер едно, бих казал аз, от нашата кухня и за нас, и за чужденците. Другото нещо, което наскоро си им дал като задача, защото ти домашни им даваш, нали така? От време на време, да. От време на време домашни. Разбрах всъщност, че ти наскоро си ги научил и да рецитират български стихотворения.
това радва ли се на интерес при тях? Ами да, просто някои от тях изразиха желание от българската поезия и просто това, което реших да направя, е да им раздам български коледни стихотворения и всеки от тях трябваше да го научи и да се запише на видео как го рецитира всъщност. Така че мисля, че е доста интересно и за нас, българите, да го чуем и за тях всъщност да се опитат да покажат уменията си на български. Абсолютно съм съгласна, така че предлагам на всички наши зрители в момента да чуем едно такова рецитиране на българско стихотворение в ефир. Гео миле, дядо Коледа. Сняг на облаци се вдига, дядо Коледа пристига, в зелена хубава шейна, чак от стара планина. Дядо Мраз, добър ден! Днес си много пременен. Само скреж ти е брадата, лед ръцете и краката. Роди се светлината на земята и любовта на хората в сърцата. Зато и този ден е толкова тих и светъл. Снегът блести и чисто е небето. Бий камбана без умора, Коледа дойде на двора. Мили хора, я станете, скипі гості посрещнете. Скипі гості Коледари, дарите ги с много дари. Кой с кровайче, кой с перица, а подерче с наденица. А какво ти споделиха твоите курсисти след това с стихотворенията? Разбират ли ги, усещат ли ги? Българската поезия е много специфична. Ами доста специфична, да. Аз лично успях да им помогна с превода, но разбира се, произношението имаха някои проблеми, но след така интензивна работа бих казал, че повечето се справиха с това предизвикателство. А какво се случва сега? Твоите курсисти от октомври месец до сега, то е малко странна обстановката, де някои изявиха ли желание да посетят България? Ами да, всъщност знаем, че живеем в тежки времена. Никой не е посетил България все още, но следващия месец една португалка ще дойде на обмен в България. В София ще учи в продължение на един семестър, така че всъщност е супер, понеже тя ще има възможност да види тези неща, за които сме говорили и да си упражнява езика. Но разбира се, че има и още курсисти, които ми споделят, че биха искали да посетят България, а понеже все пак те учат български език и българска култура, но все още нямат възможността. Но практикуват. Да, надяваме се, че скоро нещата ще се подобрят и ще могат да дойдат тук. Освен с теб всъщност, да практикуват. Ей, да. Браво, португалката ще си има вече един сериозен начален старт, като дойде да си развива обучението в България. А ти ходил ли си да ги посещаваш? Имаш ли интерес? Те ли канят ела в Португалия, ела в Перу, прочие? Ами да, канят ме от време на време, но все още не съм имал възможността да посетя. Почвай обратно, курсове. Няма само ти да си учител. Да, да, да. В тази ще ситуация. Ще правим обмен, да. Добре, мислиш ли това да продължава с обмена и след като приключи, нали, ситуацията с COVID, която, нали, е хубаво всъщност, че на те въобще не ти е повлияла на инициативата, която правиш, от тя така или иначе? Да, тя е онлайн, да. Е онлайн. Какво ти споделят, между другото, за твоите курсисти за ситуацията в техните страни? Говорите ли си за това? За пандемията? Mm-hmm. Ами, пандемията, ситуация е доста подобна в цяла Европа и в целия свят, бих казал. Mm-hmm. Но по-скоро си пращаме съобщения, не толкова в часовете mm-hmm. за пандемията, но да, горе-долу се информираме за това как сме, например, какви мерки има в държавите и така нататък. Mm-hmm. Добре, много се радвам за това нещо. А те подават ли ти понякога изречение? Научил ли си нещо от техните езици, което можеш сега да ми кажеш? Аз трябваше да ти кажа, когато отблизо да ми кажеш на португалски, на перуански, на всичко. Испански, да. Ами да, всъщност аз говоря няколко езика, зависи националността на курсиста. Ти си студент полиглот, колко езика говориш всъщност? Ами освен български, говоря английски, френски, испански, португалски и румънски. На колко си години? На 23. Кога ги научите 50 езика, Алекс? В тези 23 години. Браво, браво на теб. Всъщност ти си бил студент на годината в УНСС. Да, нали, нещо, за тази година, нещо, да. За 2020. Как стана студент на годината? Има ли някакъв? Аз не знам как протичат този тип конкурси. Ами на първо място трябва да имаш висок успех в следването си. Ти си отличник, нали? Еми, да, отличник. Знаех. И на второ място трябва да имаш участие в, например, международни конференции, семинари, mm-hmm. обучения и други. И аз имах възможността да участвам в международни конференции, някои онлайн, други физически. Да бъдеш активен. Да, да бъдеш активен студент. Това е спектър. Разбрах аз от редакторите, които говориха с теб през седмицата, че имаш тайна за лесно научаване на чужди езици. Няма магическа формула, но със сигурност това, което помага, е да можем да си използваме времето пълноценно и да учим всеки един ден,
без значение колко време си мислим, че сме свободни. Тоест, например, поне половин час на ден можем да отделяме. Така че ако сме постоянни на първо място и на второ място от към ученето, важно е да се потопим колкото се може повече в езика, т.е. постоянно да търсим начини, например, да чуем нещо на езика, да прочетем нещо, да слушаме, да гледаме. И да. Мисля, че ако сме постоянни и ако имаме желание, ще се получат нещата. Как им изглежда на твоите курсисти кирилицата? Ами, доста голямо предизвикателство за някои. Зависи от коя държава са. Например, ако са от Полша, Чехия или подобна държава, не е толкова трудно, защото езиците са подобни сравнително. Но имам и курсисти, например, от Южна Корея, от Китай, на които в началото им е малко по-трудно с нашите букви и звуци, но и те също се справят постепенно. Е, толкова по-лесен е български от китайския. Ами, да, за нас също китайски изглежда толкова труден, колкото за тях български, така че... От толкова далече имаш чужденци. А какво нещо в българския език и до ден днешен не можеш да ги накараш да научат? Не могат да възприемат просто. Ами, не мога да кажа точно едно нещо, по-скоро някой звук, например, като Ж, на много хора им е трудно да го произнесат, просто защото го нямат. И те казват, например, Е или Я, нещо подобно, но няма как да кажа Ж. Но с повече практика мисля, че може да стане. С повече, пък и ти си учител, който има много търпение, очевидно. Аз съм търпелив, да. Аз съм търпелив, толкова си благичък. Много ти благодаря, че ни беше на гости днес. И аз благодаря. А сега, уважаеми зрители, се пренасяме в една работилница, като никоя друга у нас. Там Чудомир Драгнев се е заел хем да твори, хем да учи другите на стимпънк металопластика. Повтарям, стимпънк металопластика. Той е единственият у нас, за сега, който се занимава с този тип изкуство. Мечтата му е някой ден то да влезе в дома на всеки българин. А ако случайно за първи път чувате за стимпънк металопластика, изгледайте следващото видео и всичко ще ви стане ясно. Обещавам. Роботи от гайки, страшилища от метал и гигантски футуристични инсталации. За да си обясним света на Чудомир Драгнев, трябва първо да се върнем назад във времето. Та чак до 19 век, когато за първи път на бял свят се появява стимпънкът. Най-просто казано, идеята е следната. Всичко, което принадлежи на този субжанър, трябва да изглежда като извадено от фантастичен свят, в който технологичният прогрес се движи не от електричеството, а от парния двигател. Мнозина смятат, че първообразът на стимпънк машините е подводницата Наутилиус, от романа на Жул Верн «20 000 левги под водата». Той излиза в далечната 1870 година. Но някакси този субжанър е оцелял и до днес. Иначе стимпънк естетиката може да си обясни с една дума – ретро-футуристична. Дрехите и аксесуарите от този стил наподобяват тези на хората от викторианската ера в Англия или на Бел епок във Франция, но с добавени към тях метални елементи, привидно принадлежащи към някоя измислена парна машина. Та именно в този фантастичен свят от 10 години живее и твори Чудомир Драгнев. Един от хората, които се броят на пръсти, решили да популяризират стимпънк изкуството у нас. Смятам, че ако черпя изобщо от някъде вдъхновение, това от литературата, която чета, повече фантастика, фентази и музиката, която слушам. Аз съм от хората, които са абсолютно непораснали деца и си вярвам в феи, в тролове и така нататък. И просто всичко ми е приказно на мен в главата. Това е причината да прави по-приказни неща. Добре, ти твой афинитет към изкуството и метала всъщност го откриваш супер рандъм, супер случайно го откриваш това нещо. И какво всъщност се оказа, не можеш да рисуваш, не можеш да скицираш и изведнъж как стана това нещо? Рисувам директно с метала, да. Да. Е, как стана това нещо? Случайно попаднах в една фирма, в която имах много свободно време. Исках да се науча да правя още нещо различно от дейността, която извършвах. И гледайки разни сайтове, научавайки се да свързвам елементите, прецених, че мога да опитам и нещо по-сложно и някакси ме увлече от само себе си. И кое ти беше първото нещо, което направи? Едно човече буквално от 5 пръчки, които глава, гайка, нали, нищо абсолютно непретенциозно, но след това при наличието на много и разнообразни материали, почнах да ги връзвам и нещата почнаха да се случват.
Ние работим основно с скрап, нали, и метала, който намираме, има такива компоненти, които са зъбни колела, части от машини, и самото им добавяне, нали, към метален продукт го прави стимпанк. Да. Добавянето на едно зъбно колело, както е в случая, нали, ако махнем това зъбно колело, и вече не е стимпанк, вече е металопластика, и изведнъж хората казват, е, това е стимпанк. Да. Ама друго си звучи сега. Друго си е, по-модерно е. Стимпанк. Нямаш някоя творба, която няма да се разделиш с нея? Или все още не си го изработил това нещо? Имам такава творба, с която няма да се раздела, но тя е в дома ми. В смисъл, една лампа, която толкова много харесах. Тя е с самолетни части, нали, по нея, по-редки за намиране съм. Аз не знам дали повече ще срещна такива. И главно като интериор ги използвам вкъщи, защото част от нещата са по-страшнички, по-остри, по-забати, нали, и не са подходящи за всеки дом. Имаме и зловещи неща, даже тук ще ви покажа, имам един демон кокошка. Той явно ще си остане вечно мой, нали, защото хората като го видят, нали, демон кокошка, той е абсурден, нали, труден за изработка и също време много си го харесам и това може би ще си остане завинаги моя. Стимпънк металопластиката, старите изхвърлени чаркове, скрап, счупени тръби от водопроводи и гофрири са по-ценни от злато. Защото именно това е основният капитал, от който се изработват всички тези причудливи форми. Единствено, пластмаса не намира своето място тук и няма и да видите дори грам от нея в новия проект на Чудомир. Благодарение на COVID-19 се случи той. Изложбата ни в НДК миналата година се запознахме с Ники Михайлов, който преподава 3D. И той много се влюби в този продукт и каза, не може да направим нещо като комикс, нещо, нали, по-голямо, свят на роботите. Yeah. И в момента, в който ни казаха, затваряме държавата, започнах този проект и 3 месеца работих по него без да спирам. И той се случи. И в момента, както на метал, имаме го и на 3D образуван и съвсем скоро ще го представим на хората. Това са мебели от къщичката на роботите. Самия проект е модулен, 3 на 3 метра. Представлява самата инсталация и в него мога да видите света на роботите. Всичко е окабелено, имат си дом, имат си скрапиард, имат си майстор, нали, различни, но основният ни е този робот. Той ни е така като основен герой. Тук имаме един от него, може да го покажа. Ето това е директно от света взет. Той си е на подиум или на вишка? Той си е на подиум и гледа през един телескоп, затова е в тази поза. Но просто върху това нещо се работи, нали, чисто като и, нали, с режисьор, за да може това нещо, при положение, че хората го харесат, нали, това е направено за децата, даже ще е на определена височина, за да могат те самите да го виждат. Нали, към тях сме се насочили и да попитаме, да правим втора част, трета част, нали, нещо, което да аз да продължавам да обучавам хора на метал, да. Той да продължава да обучава хора на 3D. Какви качества трябва да имаш малко от малко поне, за да се занимаваш с металопластика? Виж, аз научих ново изкуство. Ами не трябва да е страх от искрита и от шума и определено трябва да имаш малко сила. При нас има една дама, която вече 6-та година или 7-ма е в работилницата, но тя е много хардкор, тя свири в метал банда, в същото време заварява метал, нали, реже с флекс, завършила академията. Тя е единствената, която е учила, нали, да, това нещо тук, но ти трябва малко сила. Добре, към 8 човека вече от 1 до 8 стигнахме в България. Смяташ ли, че ще дойде момент, в който стимпънк арта ще влезе в дома на всеки българин? Ако зависи от мене, да, няма как да влезе във всеки българин, но виждам едно интересно разчупване сред клиентите. Хората стават все по-смели и искат все по-интересни неща, нали, които да ти е истинско удоволствие да изработиш, не да е суха поръчка, нали, и да покажеш разнообразието на материалите и на, да, на самия стимпънк. Като изключително непознато по нашите географски ширини изкуство, стимпънкът бавно навлиза и в нашите домове. Но тези бавни темпове не винаги са диктувани от вкуса на българина. Според теб, кое е онова нещо, което разяжда изкуството? Нещо, което разяжда изкуството, интересен въпрос. Изкуството като цяло в нашата страна специално е разяждано по много начини, като започнем още от самите академии, които го преподават. При мен има хора, които са опитали да се запишат там да учат и в крайна сметка са се отказали и решават, че тук си заслужава много повече.
Стимула за младите е почти нулев, поради простата причина, че с тази диплома не могат да направят кой знае какво в нашата страна, нали, трябва да избягат едва ли не с тази диплома. И другото, което е, ние сме малко откъснати от градска среда. Съвсем ясно виждам, че нас не ни допускат в градска среда като артисти. Постоянно идват някакви хора, ми показват, виж каква снимка, виж каква спирка в Армения, виж какво има в Румъния, виж какво има в Сърбия, тук защо няма като градска среда, дори като столица, нали, нямаме нещо впечатляващо на млади артисти, модерно изкуство, нали, нещо, което да се похвалим, да дойдат чужденците да се снимат пред него. Малко е постна средата ни и това, че самата община не ни допуска, като, дори като дарители в градската среда, е проблем сериозен. Фактът, че стимпънкът не присъства в градската среда и не е достигнал широка популярност у нас. Но нещата далеч не стоят така по света. А ако се чудите, къде сте виждали стимпънк напоследък, най-вероятно на малкия екран в хитови филми като Mad Max, Този див запад, Шерлок Холмс или пък на един от най-големите музикални фестивали в света – Burning Man. Това е ежегоден културен празник, който се провежда в пустинята Black Rock в Съединените щати. Там всички са облечени в стимпънк вдъхновени костюми, слушат световни диджеи и се радват на стимпънк скулптури, които в края на фестивала се изгарят на зале слънце. И разглеждайки работилницата на Чудомир, не мога да не отбележа, че една конкретна негова творба би била идеална за Burning Man. Този охлюв фактически е поръчка за едно огнено шоу. А как се казва? Не го ли кръсти поне него? Снейлмобил. Самия човек си го кръсти самичък, нали? Това е Снейлмобил, който е с 12 колева, ако не се лъжа. Сам си се движи, сам, нали? Двама човека го карат. И това е по задание на Пламен Иванов и доста хора работихме по него, нали? Грозно е да кажа, че сам съм го правил, но основно аз, Христо Гюзелев, се зае с дървото, доста помогна за обработката и на метала. Просто трябваше да бъде направен, ако не се лъжа, за 3 седмици или 2 или 3 седмици и постоянно имаше помощници. 3 седмици ми се вижда много малко, за да изработиш нещо толкова голямо. Колко, какви са размерите всъщност? Ако не се лъжа, 6 на 3 метра. Нашият таван в случая е 3,60, даже може би е малко по-голям от 3 метра. И вътре има скрита рикша отпред, вградена в предницата. Сядаш, има два волана и може да си го караш, разбира се, ако е гладко. За офроуд не става. Добре, от какви части си го направил? Ява да ми го покажа всъщност по-близо, защото ти колкото по-близо идваш. Понеже трябва да разглобяем. Толкова по-интересни неща виждаш. Значи тук си използвал тръби за... Това са гуфрета за електричество, това са за водопроводни свръзки, елементи. Квото намериш. Но квото намерим, това не помня откъде го взехме, но най-важното за него беше да бъде лек и да бъде разглобяем. Затова се спряхме на шина и на много тънък шперплат, за който правихме едни безумни вани. Киснахме го този шперплат, гънахме го. Тук правихме вани във фабриката. Беше забавно определено. Задната част на охлюва има скрита ниша, която щом децата на фестивала пропълзят, могат да видят снимка на екипа, създал Снейлмобила. Докато около тях обикалят хора на кокили и им раздават бомбони. Въобще има някаква страхотна романтика в стимпънка, казва Чудомир. Но може би думите на автора Джордж Федерлинг са тези, които най-добре описват това изкуство. Стимпънкът е жанър, който илюстрира колко различно би било миналото, ако бъдещето просто беше дошло малко по-рано. Следващата неделя в Отблизо ще видите едно момиче с златно сърце, Йоана Колева, чиято цел е да намери работа на всеки човек с различни възможности у нас. В рубриката Зооприятели, какво да направим, ако намерим бедстваща дива птица? Една вековна традиция запазена и до днес – валяне на кускус в село Брезница. Това беше всичко от нас от първи епизод за тази година. Надявам се ви е харесал. Ако е така, ами кажете ни го. Може да го направите във Facebook или Instagram. Да не кажете, че не ви даваме опции. Просто напишете Отблизо и тутък си ще ни намерите. А сега останете с програмата на БНТ. С вас ще се видим отново следващата неделя, точно в 11.